Здравейте, хора! Мислех да направя въпроси и отговори, защото всички така правят, но аз мисля да правя всеки ден въпроси и отговори. Добре, какво престъпление трябва да се наказва със смъртна присъда, когато ходиш на училище? Между другото, мисля да се през простите. Да има малко шегички, ама не толкова големи прости, защото майка ми не одобрява, може да ме съдят. То наистина може да, ама мисля, че Андрея ще влезе във Фейсбук, ще види. Боже, какво клипче са ми пуснали да ме съдят. Както и да е. Колко време ти трябва, за да се оправи сутрин? Много време. Най-скучният филм. Клипчето, което сега правя. Колко време ти трябва, за да се... Боже. Ако имаш възможност да смениш автомобила, какъв би бил твоя избор? Мазерати. Какво колекционираш? Влогчета. На кого най-често пишеш СМС? Приятелката ми. Кой е най-известният човек в страната ти? Не, майтап се стой. Роко! Грозен, тук съм. Се знам. Видите, ще играем. Много е сладичък. Моите приятели го научат хротка. Кой филм ти е влязъл в душата и те кара да се замислиш? Пирания 3D ми влезе в душата и излезе отгоре и ме кара да се замисля повече да не гледам филми с простоти, особено ако са страшни. Какъв е твой любим шоколад? Млечен. Обожавам го, ще се оженя за него. Как обикновено ще прекарваш свободното време? Така. Какво според теб животните мислят за човека? Мислят си... Не знам, мисля, че е като хората. Хората си мислят, че те са най-висшите че те са най-умните. Явно животните пак си мислят, че са най-умните. Какво мислиш, когато се загледаш в огледалото? Какъв красавец! Какво ти е приятно да слушаш винаги? Песни. Какви сайтове прекарваш повече време? В YouTube, VBOX, Ask.fm, Facebook. Кой е най-красивият човек на земята? Принцип за влогърите камерата. Въпреки че тя изобщо не е човек. Хора, вижте. Какво плето? Много яко плете. Един мой приятел ме научи. Много е яко. Какво обичайно носиш със себе си? Вече отговорих. Какво е най-важно за теб? Да ми харесват влогчетата. Мисля да се харесва, не искам да съм някакъв тъпия влогър, както се казва. На коя песен обичаш да танцуваш? В принцип много мразя чалга, но много обичам да танцувам на Зиси Андрея. Как беше бе? Ако беше започваш нещо с сръ. Пробвай се или пробвай ме. Колко често водиш хората? В принцип много често, но само когато няма смисъл. Примерно, здравейте хора, как сте? Аз сега направих едно влогче. Аз направих едно влогче вчера. Ти какво прави вчера, бе? Нали, така. Нищо бе, учи. Не, в смисъл, вече се отнасям по-сериозно за ученето, защото са матурите скоро. Кое е твоето любимо занимание? Те са две. Това, да се играе с този грозник. Грозен. Ще ти бръкна в носа.
Коко! Стига, няма ближ. Добре. Слушаш ли се в това, което съветва рекламата? Ами, не. На рекламата телефона ми беше хубав. Като го взех, изтървах го един път и после го се счупи. Като имат напред, изтървах го от толкова. Буквално от толкова. Вижте майка си, когато излиза на някоя среща. Вижте и тока, от толкова го изтървах. Ама не гледайте Ник Минаж, защото нейният ток може да е висок чак. Виж повече. Кой интернет сайтове носят вреда на човечеството? Йоу. На коя песен обичаш да танцуваш? Казах. Какво ти липсва вкъщи? Айподче. При теб обичайно има повече въпроси или отговори? 1748. Ами определено въпроси. Какво мислиш за вегетарианците? Ами мисля, че постъпват правилно, но всъщност мисля, че трябва да дадат месо, защото не знам, имам чувство, че ядат трева. Смяташ ли, че живота е справедлив и всеки получава заслужението? Не, живота е много несправедлив, а никой не получава служението. Освен милиардерите, май печаха. Лъпче! Това е. Исках да ви покажа още нещо. Вижте какво направих за мама. Катрин Гинте. Вижте. Не знам дали си мъж или жена, който ми остави един коментар в Ask.fm, колко много готини клипове, продължава се така. Не знам дали си момче или момиче, но мисля, че момиче, защото момичетата са много били, пък момчетата сте смей футболистчета. Съвет момчетата сте. Добре се затапих. Здрасти. Чайте, че игра на една игра. Мерси Нина 6969. Вижте. Империя се казва. Ще ми се юза. Замъка ми. Чай сега ще напиша нещо. А той за какво? Ти мерси. Искам много да благодаря на хората, които оценяват труда ми, защото аз съм бил такъв смисъл, не съм много голям да е, смисъл, гледаш си един влогър и виждаш някой друг влогър и си мислиш, аз за кого харесам този, за кого да оставя коментар, аз вече имам един до... Хубаво е да си разнообразява живота. Чао, хора!